Бай, брат, ай да намерим от някой да вземем пари. Ай да ограбим някой, не искате ли? Бай, пари. Искаш ли? Перфектно. Аре, яне. Дай, ходим го Аре, търсим. брат, ай ти си по-висок. Ай, давайте му чакай. Дай, тръгваме, ай. Брат, много пари имам, какво ще правим, ма? Нищо, брат, кой искаш да правим? Давайте му чета. Ай, първо да питам дали има. Давай. Имате ли? Имате ли пари, бе? Кой ще вие, мишки? Имате ли пари, бе? Имате ли пари? Дай пари! Дай пари! О, брат. О, направо нямам сили да ги ровя. Бай да първо ще ги взявам, брат. Всички пари ще то с няма пари, Трудно беше, ама. Въй, брат, намерих си днес кафе майка. Я вие, то с нещо друго има ли? Опа, брат, телефон ще набара. Въй, аз набарах като не, брат. Давайте. Давай. То си има То цигари, сега, то брат. си има цигари, взимай цигари. То вече облемня. Чакай, че то си има нещо. О, брат, Аз взимам паласката. Взимай им паласката. не може, той през рамо, брат. Хо, взимай, брат, взимай. Аре, аз и паласката ще я взема да я ползвам, май. Давай. Айде, брат. Какво става тук? Телефони? Паласката ми, телефона ми го няма. Днес парите ми ги кафето няма. ми. Паласката ми няма, брат, какво става? Телефона ми, портмонето ми го няма. Майка му да еба, теж матки ми взеха телефона, бъде да ги набара на почи. Му еба майката, ей! Айде да ги бим те. Аре, кой си? Ай. Какво стана, брат? Брат, взеха ми телефона, беше на пейката. И наши взеха, ма. И наши? Кой ви взеха на вас, бе, брат? Ами кой да ни вземат? Портмонета, кафета, телефони, всичко. На мене ми взеха парите, брат. Ставай, давай. Момчета, направихме много работа. Стей сега това, дай да разделяме сега. Едно Давай, на тебе, брат. чакай, едно на тебе, две на тебе. Ай, три на мене. Взимай го на тебе. На тебе, на мене. На тебе, Яни. На тебе, Наско. На мене. Ай, момчета. Направихме работата. Направихме работа. Направихме. Айде, браво. Ай, момчета. Айде, брат. Знаеш какво, айде се прибирам да Не, айде да отим да пим нещо, бе. Ай. Аре, момчета, аре, бе. Какво правите, бе, мишки? Ще ви върнем Майка. Брат, кой е, брат? Дай, бе.